трябва и много любов. Вода и хляб трябва и вяра. Едно е да месиш с мая, със сода е друго. Нашата питка е содена, по-човешки, обикновена, с много любов месена, с топли чувства разчупена, с обич поднесена, от приятелска ръка подадена. Хорото ни събра, споделяме радост и тега, да има здраве, щастие и красота, да има весели деца, да бъде по-добър света. Недоле нетке хубава, я да ми нетке придумаш, някоя твоя комшийка, някоя твоя роднина. Майнолю, бачо Иване, коя ли да ти придумам? Коя ли наша комшийка, коя ли наша роднина? Недоле нетке хубава, и туй ли да та науча? Я стани рано в неделя, че са хубаво премени още на кичи. Донеси вода с котлите, че ги в градинка занеси, под бял червен трендафил. Тамо ги нетке занеси, че са над котли надвеси. Която мома там видиш, нея ми нетке придумай. Фолк палитра. Изказани чувства от Зоя Славова. Второ семейство на всеки от нас е фолк палитра. Група за хора и песни, смях и веселба, приятелство и дом за обичта. Учители любими, Иво и Зоя, 17 години желаещи събират, без да ни подбират. Всеки тук е добре дошъл, с крапини или гумен кюлбол. Хваща се на хорото, заиграват му краката, щом сърцето и душата чуят музиката, песента на предците ни от родните български и балкански места. Заблестяват ни очите, грейват и усмивките, за ръце коланикът се хванем, стъпки в ритъм ни редим, фигурите танцови да претворим. Да остане и след нас, да пребъде хорото от фолклора ни богат, да се помни и цени, в живо изкуство съхрани. Обич всеки от нас тук открива и на другите раздава. И така колективът шарен наедрява и се скрепява. Всички да сме живи, здрави, добри, весели, усмихнати. Иво и Зоя да ни учат с търпение и повторение, да ни предават опит свой и вдъхновение. Да пребъде фолк палитра, да зарежда ни с енергия добра, след труд или незгоди през деня. На много сцени да се изявява и публиката забавлява.
She
Аплодисменти за танцова група Фолк Палитра, любителска група за народни хора. Очакваме на сцената нашите приятели от танцов клуб Ритмика Фолк Палитра, доброжански хора. Танцов клуб Ритмика с ръководител Светла Милошева са гости на нашия концерт. Благодарим ви!
любителска танцова група Folk Палитра. Благодаря ви, приятели. Очакваме танцовска укритника с техния джиновски танц.
моля вашите аплодисменти за господин Ивайло Вълков. Обичам се подявлението. Прекрасно е да чуваш тези аплодисменти. Още по-прекрасно е да ги чуваш цял живот. Слава на Бога, че съм жива, за да свърна мечтата си, за да бъда в залата с вас. Всички танцуващи приятели от фолк-палитра, всички не танцуващи, всички зрители, наши приятели, мои роднини, моето семейство, но най-вече преди толкова години с фолк-палитра, с плетеница, с огнени ритми, с всички групи, които преминаха през тези години поради различните неща, които го налагаше. Създадохме едни много здрави корени. Мисля, че всички ги виждате пред вас. И тези корени ги изобрази, за да ги гледате така красиви, с тези още по-красиви цветни плодове. Силвия Чернева. Пак един от нас. Защото във фолк-палитра се твори. Твори се с любов, твори се с много свобода на духа. Винаги съм им казвала, че свободата да я носиш в себе си и да можеш да я покажеш и да се гордееш със свободата си е едно от най-красивите качества на човека. Не искам да ви отечавам. Сигурно имам много неща какво да ви кажа. Колкото и да се опитвах да подреда мислите си или да ги напиша, те са безкрайни. Но най-важното е, че всички вие бяхте тук с нас и направихме днешния празник. Да, щастлива съм. Да, ставам на 45 години точно днес. На 22 октомври 2022 година. И няма по-голям празник да бъдем заедно и да празнуваме. Както казва моята голяма сестра Антония, ще се почерпим с изкуство. Ще почерпим душата си с изкуство. Освен всички хора, които присъстват от фолк-палитра, изненада. Това вече не е по сценарий, но всичко е наред. Момент, благодаря ви. Все пак, започнем ли така, знам до къде ще стигнем. Купона е на 12 ноември в НДК, мисля, че ще стигне времето да се поздравяваме. Безкрайно ми е приятно да виждам всички приятели и всички лица в залата. Разбира се, благодаря на всички тези, които ни подкрепят и не можаха да бъдат с нас. Искам и имам една молба, имам една идея, която всъщност трябва да си осъществя, какво съм си начертала. Господин Иван Иванов. Господин Иван Иванов е човекът, когато аз бях дете, заповядай при нас. Безкрайно съм стигнала, че той успя да дойде. Когато аз бях дете, започнах с него. Това е моят първи учител. После ме изпрати в хореографско училище. Там ни поеха с благодарност към всички. За съжаление и с тези, които не са живи, лека им пръст. Наши педагози и учители, преподаватели в Държавно хореографско училище. Оттам, където той ме изпрати, това успяхме да сътворим сега. Пътят на тези деца има смисъл. Искам той да продължи. Искам всички да са живи и здрави. Искам да има много хора, много педагози, много любители, много родители, които да изпращат децата в залите. Защото културата в душата дава смисъл на живота. Господин Иван Иванов, поклон.
и ще дам думата на неговата внучка. Няколко думи от господин Иванов. Поканихме в гара Бов като ръководител на детски танцов състав. Мина първа, втора, трета репетиция. През цялото това време ми правеше впечатление едно къдърво момиченце. В залата показвах едно, второ движение, обръщах се и гледам. Това момиченце попиваше всяка една стъпка на момента. Исках да разбера кои са родителите на този малък, голям талант. Прибрах се един ден и казах на майка ми: ти си от Бов, не може да не познаваш тези хора. Разбрах, че майката е учителка, а бащата кандидат за кмет. Майка ми се замисли и каза, че няма как да са други, освен Наташа и Григор, а момичето най-вероятно е малката им дъщеря. Споменах, че мисля, че името на детето е Зоя, и майка ми беше сигурна, че са те. Тогава разбрах, че майката на Зоя е първа братовчетка на моята майка, а ние сме роднини. И в този момент осъзнах, че кръвта вода не става. Уви, моята подготовка не беше достатъчна, тъй като няма възможност да й предам повече, но с цялото си сърце се радвам на преподавателите в хореографското училище и им благодаря, че оцениха нейния огромен талант. Щастлив съм, че тя избра да се отдаде на тази трудна, отговорна и толкова красива професия. Благодаря съм, че днес имам възможност да присъствам на този така скъп юбилей и се надявам да съм жив и здрав, за да присъствам и на следващия. Благодаря ти, Църква. Безкрайно благодаря, много мило, да. Сега, освен там, откъдето тръгнах и там, където стигнах и където съм и откъдето, разбира се, продължаваме, уважаеми приятели от Фолк Палитра. През цялото това време аз никога не съм била сама. Благодаря за подкрепата на моите родители, на моето семейство, на всички наши приятели, на моите съученици, разбира се, педагози и учители в хореографско училище. Благодаря на господин Анатолий Кучков. Видях го да е в залата, не знам сега дали все още е тук, на Криси Александрова. Аплодисменти за господин Кучков, който работи с един невероятен екип тогава, преди години. И все още продължава да раздава и да вдъхва кураж на младите професионалисти в хореографско училище и в други танцови колективи. Благодаря на приятелите, на колегите, с които заедно работихме в ансамбъл на Строителни войски. Благодаря на Благой, нашия корепетитор в ВСВ, който пръв ме заведе в залата в село Негован, в читалището, и каза: ела, моето момиче, да бъдем колеги и ти ще станеш педагог. И така, в един момент аз се оказах от другата страна, действайки все още на сцената. Там бяха първите деца, с които започнах в село Негован, после село Чепинци. През цялото това време съм работила 23 години с деца, младежи и възрастни в читалище Димитър Динев, с безкрайна любов и топли чувства, с благодарност за опита, годините, концертите, фестивалите, трудностите, които много ни научиха и които много сме споделяли, за да ни направят това, което сме и за да има откъде да продължаваме. С колегите, които работихме в танцова формация Етника, с колегите, които работихме по хиляди други участия и частни формации, с нашите приятели, които през цялото това време, когато ние бяхме деца, в момента господин Павел Павлов няма възможност да слезе по стълбичките, защото ми се искаше и той да дойде на сцената заедно с неговия почти набор господин Иванов. Моля вашите аплодисменти за господин Павел Павлов, Антонка Павлова и семейство Павлови. Павка, благодаря ти, че дойде заради нашия концерт и заради мен в ЕДК. С него Двореца на културата е този Дворец на културата, който е сега. Безкрайно много мероприятия, безкрайно много концерти и продукции, зад които стои той, господин Павел Павлов, и зад които стоиме ние и пораснахме с него, неговите деца. И едно от тях и аз. Въпреки че моите родители са други,
и сме живи и здрави, дай Боже. През целия си този път съм имала подкрепата на много хора и на много приятели, с които ще продължим. Специални благодарности на господин Николай Кимиски, на господин Тодор Стефанов, на господин Антони Илиев за безкрайната подкрепа, помощ, разбирателство, за съвместния труд през годините и смея да кажа за ползотворните продукти, които накрая ни правят щастливи и които ни правят да не сме случайни хора в този живот, господин Стефанов. Благодаря. Разбира се, приятелите, които неотлъчно в годините са били, защото господин Иванов започна да разказва мен къде ме е видял, пък аз ще разкажа къде видях госпожа Милошева. В съблекалната на ГУСВ тя казвала: моето момиче, с тази хубава усмивка. И така, моето момиче, благодаря ти, Светле, за твоя труд. Също те поздравявам в тези години. Благодаря ти, Светле. Благодаря ти, Зайче. Едно приятелство, което е малко да се нарече приятелство. По-скоро е сестринско. Защото в годините е изпитано, преодоляно. Не плачи, моля те. Виждате ли? Тя е изтъкана от чувства и любов. Това е Зоя. Сега плаче, след малко ще ни разсмее. Мило Зойче, честит празник. Приеми от мен, моя клуб Ритмика, искрени пожелания по повод на всичките тези прекрасни поводи, които днеска си ни събрала. Да, желаем ти преди всичко да бъдеш здравичка. Дай Боже, дай Боже. Много пъти измина. Аз бях свидетел на целия този път, който не беше никак лек. Но повече остава. Така че аз ти пожелавам по този път напред да срещаш само добри погледи. Да срещаш хора с богата душевност. Да имаш много любов. Да имаш още безброй ученици, които смело да крачат по твоите стъпки, да черпят от твоя голям професионализъм. Фолк палитра, истински сте. Истински сте за това, защото имате такива ръководители. Още веднъж бъдете ни живи и здрави. Това е също извън правилата, но правилата са за какво? За да ги нарушават. Забрави за правилата. Да, разбира се. Уважаеми колеги, да. Момент. Сега, както нямаше много да говорим, извинявайте, но все пак има още безкрайни моменти, в които остани за малко тук, Катенце. Още едни важни хора. Всички са важни, не ги подреждам по никакво значение, но без всеки един от тях, без всеки един момент на разбирателство с всеки един от тях, нещата няма да се получават така. Господин Камен Танов, нашият звук, толкова години наред, благодаря ти, Камене, че твориш заедно с нас. Господин Валентина Сенов, Найден Бързанов, нашите приятели, благодаря ви за подкрепата. Искам от Фолк Палитра да застанат на сцената и докато се подготвят, ще ви представя това момиче, което е до мен. Момент, изчакай само маничко. Искам да поканя Боби. Заповядай. Ваня и Серго, Марина, Галя, Тони. Не, че всички не искам да ви поканя, не го разберете така. След малко, който желая, всеки ще дойде да се снима. Но искам да ви покажа с милите приятели. Къде е Галя Димитрова? Да, разбира се, ще ви изчакам. Да. Не пречи, Галче, заповядай. Понеже ние си имаме по много. Боби, мини напред. Ако обичате Галчето, Марина Георгиева, разбира се. Ако някой смята, че съм го пропуснала, много моля да ме извини и направо да дойде. Елате, ако обичате, хубаво в центъра.
Преди малко в центъра бяха местата на моя учител. Заповядайте насам, уважаеми, мили приятели. Така е. Това е нашият свят. Сега, те са вече тук. Това прекрасно дете, за да не го карам да чака, сподели една красива снимка във Фейсбук, тя 1 година, и на тази снимка аз написах: ето го нашето бъдеще любов, тя продължава. Сега тя е дете в хореографско училище. Трябва винаги да има пътища. И Кристиян Георгиев, той е в залата и той е наш ученик. И всички наши и мои ученици от читалище Димитър Динев, които също уважихте концерта и годишнината, и родители, благодаря ви от сърце за присъствието и любовта. Има много път. Всяка една жертва си заслужава. И всички хора, които ме разбират, че не съм до тях, и мама и татко, които само вие ги виждате на Бог, които аз за годините не ги виждам, включително докато гледам децата, отгледам месец и децата Ники и Вики, няма кога да дойда на Бог, но важното е, че вие идвате. Благодаря. Зоя Григорова, танцова група Фолк Палитра, вероятно от читалището в гара Пов и в село Пов. Благодаря ти, Катенци. Като относно родовете е дъщеря на мой съученик от основното училище в Гарабов. Не случайно това дърво стои в основата на всичко. Защото колкото и да сме много хората, ни обединява рода, обединява ни българското, обединява ни красотата и любовта. И плодовете. И всъщност, докато си беряхме различен вид плод, през годините аз, разбира се, много трябваше да работя и съм безкрайно благодарна на моя баща, господин Григор Любанов, който на първо място ме научи да съм трудолюбива. Не знам на какво друго ме научи. Това вие ще кажете, мили мои приятели, но благодаря ти, тате, за това. Нямаме звук, нямаме някакво ленче ябълка, сега ще помоля господина Ябълка. Нямаме звук. И в годините на труд аз имах единствено една неделя сутрин, когато не ходех на работа. И трябваше да започна да ходя на работа. И в неделя сутрин. И в неделя сутрин отидох в една зала, в която замествах моя колежка Елена Бачева, докато моите колеги прекрасни бяха на турне със Сетник. Аз бях оперирана и не можех да отида. Трябваше да свърша една работа, докато съм оперирана. И там намерих тези прекрасни хора. След като заместих Ели, аз създадах първата част от нашата група. Тогава беше група Плетеница. Започнахме с няколко лица от тях, с Боби, с Тони, с Рени, които в годините, внезапно, не знам как, са ме чули, че трябва да изглеждаме, освен хората ни, и визията ни трябва да е автентична. И започнаха да ходят по къщите и по техните родни села и да събират костюмите от техните баби и донесоха едни мухлясали костюми, които сега греят и светят на тази сцена прекрасно. И създадаха визията, създадаха облика, сърцето и душата, защото едно е да можеш, едно е да искаш, друго е да изглеждаш добре. Благодаря ви. След което отидохме в салона на читалището Димитър Динев, Галя, Ваня, Марина и Сергий. С тези 4 човека, вече през 2005 година, откъдето броим, дойде до днес. Умножиха се. Това започнахте вие, това правим ние, защото ви имаше вас. Аплодисменти. Благодаря, благодаря, благодаря. Безкрайно. Приятели, така се множат нещата. А на тези деца им пожелавам поне на техния 30-ти юбилей на сцена да бъдат заедно с тях и да могат да подкрепят. Още веднъж, любими приятели, благодаря, че отделихте времето си за такова заедно от сърце и душа. На всички, които помогнаха, на всички, които е необходимо само да ги погледна, за да се разберем и да ми помогнат.
Благодаря, че не съм сама, а че имам вас. Благодаря ви. Благодаря от сърце. Който желае, може да заповяда и да направим общи снимки. Сега, много важно, разбира се, да, ако обичаш Евелина Павлова. На времето тя е дъщеря на Павел Павлов и сестра на Георги Павлов. Когато ни събраха в годините, освен моите лични сестри, аз имам и други, извинявайте, обаче от официалната част щях да пропусна поздравителните адреси. Това е много мило, че имаме поздравителни адреси и заради пресипналия ми глас, за мен е и чест, че тя е тук. Заповядай. Благодаря за което честит рожден ден, честит юбилей, честит празник и на фолк палитра и от мен. Аз искам да започна с това, че има цветя от госпожа Йорданка Фандъкова, кмет на град София. Както и получени поздравителни адреси от господин Емил Павлов, председател на националната секция на ЦИОВ България, и от представителен ансамбъл Фолклорика. Единствено искам само да кажа, че Зоя беше онази харизма и онзи будител, който събуди у мен вярата да продължа да работя с пораснали деца, такива като вас, големи. Защото работех само с малки деца, но преди 16 години и половина тя ми вдъхна кураж да пробвам и уви, в момента черпя плодове на това вдъхновение. Благодаря ти, Зоя. Най-голямо удоволствие винаги ще стоим за всички, още повече до вас. И това вдъхновение, не на последно място, винаги искам да споделяме това, което можем, да споделяме това, което трябва да вдъхнем на хората, за да станем повече, дали на хорото, дали в живота. Защото във фолк палитра, освен много приятелства, се зародиха и много двойки, много семейства, много деца. Така че колкото повече, толкова по-добре. И тази наша любов, не на последно място, роди в нашата собствена група едни лица. Валентина Терзиева, заповядай, които са вече не само изпълнители, а и ръководители. Господин Георгиев, Тема, заповядай. Разбира се, за мен е чест. И вие, както много други, станахте като част от нас, като хора тръгнали от нас, разбира се, Румен Учев, Хореографско училище, друг профил и така нататък, но те продължават работата си с любители. В безкрайно тежки моменти помагат не само на нас с Иво, на всички. Те имат и техния път. Така че освен приятели, семейства, деца, род, цял род фолк палитра, ние имаме вече и едни колеги, с които за мен е чест да живея живота си, да го споделям и с каквото можем да си помагаме. Дай Боже всеки на всеки му да помага. Дай Боже всеки на всеки му да вдъхне вяра и да се чувстваме още по-щастливи. Благодаря ви от сърце. А сега цялата фолк палитра иска да изкажа благодарности на Зойчето и на Иво, защото за нас те са едно цяло. Благодарим ви за тези 17 години, в които с такава обич и търпение запалихте искрата на българския фолклорен танц у нас. Както е казал един колега, как ли сме живяли до този момент без танците. И от тук нататък не знам как ще живеем без тях. Станахме едно семейство, подкрепяхме се през всичките тези 17 години. За нас вие бяхте едно истинско вдъхновение. Всичко, което родиха главите ни, нямаше да бъде и шегите, и всички хубави неща, които се сътвориха, без вас нямаше да бъдат реалност. Вие бяхте истинско вдъхновение за всички нас тук.
От сърце всички ви желаем много години здраве, да съхраните тази харизма у вас, за да остане и след нас. Всичкото това, което вие до този момент направихте с нас. Благодарим ви още веднъж, скъпи наши учители. Ще останем в зала, танцувайте, празнувайте, веселете се. Благодаря ви още веднъж, уважаеми зрители. А сега, който желая да дойде при нас да си направим снимки, заповядайте. Благодаря ви още веднъж за прекрасна празник. Заповядайте.